Ами, какво да ви кажа, драги зрители? Нашият фаворит за титлата, шампион при покоряването на джъмповия баир, Едно дърво е паднало. отново опитва да направи нещо по въпроса, за да спечели. Ето го, полушампиона. Оп, малко ще се изсули, но това е нормално. След като ни прецака карането с нестегната си спирачка, нека да наблюдаваме състезателят с спортен екип с жълта каска! Шампиони, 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 та-та-та! Давай, Марински, нагоре има още по-голям кур. Това са мажоретките. Нагоре има още по-голям кур. Кур Оттам имало. се върнах. Това няма да го пускам на децата. Няма да го пускам, да. Добре, не мога да сложиш ти. Еми така, да. Червена точка. Ето. Силенче от черпан. Вижте как засича. Къде го намерихме? Ония сега ще брои. Искаш ли да сложим оранжеви маркери? А ти жълти трябва да са. Ще го дига. Коце, какво ще правим нагоре? Ще караме черпански. Има едно дърво насред пътя. Ето така. Значи може да започнеш да отидеш да започнеш да го режеш. Я пробвам миля. Трябва да посетим всички лобни места на многоуважаемата тъмна сила, наречена джедай. Аз тук се отчетох. Втори път не опитвам.